През първите дни на май, когато сезоните още се преплитат, поехме по един от най-впечатляващите пътища в Румъния – Трансфагарашан. Пътят започва спокойно, зелени долини, пролетни цветове, но колкото по-нагоре се изкачвахме, толкова по-сурова ставаше природата. Високо в планината снегът все още не се беше предал. Белите ивици по билото, преспите край пътя напомняха, че зимата тук не си тръгва лесно. Въпреки че пътят не беше напълно отворен, решихме да продължим, докато не стигнахме до снегорин, който почистваше все още блокирания път. Спряхме на едно от високите места. Пред нас Карпатите, все още облечени в бяло. В този момент разбрахме, това не беше просто пътуване, а истинско преживяване.